Здравейте, геймачета! Днес ще играем на Roblox Brookhaven. После ще сменим играта, но за сега ще играем това. От началото виждаме горящата кола, а като говорим за горящи неща, тук в Brookhaven можете да намерите много такива неща. Може да се срещат рядко, може да ги срещнете често, но все пак. И също понякога къщите горят. Да, това е тъпо, знам. Спотна кола. Да, и това тук може да го срещнете. Аз съм опитвал да крадна такива. И така. И да, както казах, абонирайте се, лайквайте и си включите камбанката за известия, ако искате още такива видеа. И също, в други видеа ще има други хора, ако поискате. Но в другото видео няма да видите само мен. Тайна. Кой ще видите? Приятел? Със сигурност. Но ютубър ли или не? Не се знае. И така да продължавам. Взимам си моя любим скейтборд. Уи! Скок, подскок, скок, подскок. Скок, под... Не. Никакъв шанс за лимузин. Така... апартамент. Кой апартамент да взема? Ще взема това. Мисля, че има се... Да, ето го геймърския апартамент. И хора, това е моята къща. Геймърския апартамент. Пиано, супер. Да, това е студиото за записване на нещо. Тук има още едно. Тук са ми барабаните, китарата и забравих още неща. Тук имаме диванчета. Супер! А тук? Геймърския кенеф. Сванах. И да продължаваме. Днеска не знам какви глупости ще правим, но ще видиме. Айде, да захваща. Леле, как се сещам каква глупост да направим, не знам. Днеска ще сме крадци. Аз така го определя, мисля. Ще сме разбойници. Сега откъде да откъде. Айде. Ще влезем тук, ама не по нормал начин, по нинджа начин. What? Аз ви казах, че съм нинджа. Не си спомнях да се качвам така, ама... Добре, това е бъднало много... Да, как не се досетих? Това откъде... Тута пак си е заключил всичко, бе. Диди. Хора, къде име си? Няма да ме докупаш. Няма да ме докупаш. Няма, бате. Батьо! Добре. Това много едно. Сега да потърсиме... Не. Така да потърсиме коя къщата ограбим. Така, но да, съм такова. Батък. Добре, тук ще влизам. Не. Не, леле, тук е много фри. Бате, you're too slow. Бате. Маждай се. Защо? Бате! Диди! Леле, сега се сети каква глупост. Къде ми е бомбичката? Когато ми трябва? Леле, хора. Сега ще я ограбиме от мани. Така. Добре.
Бате, те са го направили на най-тъпото място. Бате! Човек! Това е батата потията. Нема ли... Човек, нема ли да ме видите? Човек е батата потията. Окей. Бате! Нервен съм. Добре. Разбира се, изгонен съм от всички сгради. Тук си има хлопе. Майко, колко съм просто. Майко. Те имат нелегални... Батьо! Къде има сейфа, бе, на тези тапаци? Да, това е полицейска база, със сигурност. Няма шанс. Аз искам да бъда сейфа. Откъде? Хайус. И тук. И тук дают се дява. Леле, божичко, какви са тези глупости, които пишат на български? Добре, това не съм го планирал. Бате. Бате, това е корешита с всяка къща тук, майко. Ама аз изобщо не ме разбудите. Бате ще влиза във всяка къща. Леле, колко съм навияна. Да отключи, бе, табак. Моля ви, кажете ми, че не съм изгонили от всякъде. Моля. Добре, не съм изгонил. Бате, откъде да влезна? Добре, не и тук. Не. Значи не се получава, влизаме някъде другаде. Айде, чао. Ох. Айде. Окей. Ще поигра на голф. Леле. Принципно аз не знам това видео кой ден ще го казвам. Някъде тази седмица ще бъде. Значи днеска е четвъртък. Да, днеска е четвъртък. Значи би трябвало да съм го качила или утре, или други ден, или по-други ден. Какво е това? Добре. Окей.
просто дай да продължаваме плай. Това много не си го спомням, но все пак съм я играл. Айде. Защо? Бате, това как се изкачва? Това как? Добре. Бате, аре стига, бе! Леле, нещо ми бъде. Айде, айде! Не! Тук остана. Свърши. Бате, аз съм на стол, разбира се. Разбира се. Мълча. Да. Патая е станала, пропаднала. Айде, опа. Опа! Би! Окей. На кое място? На кое място? Лате, няма да коментирам. 11, разбира се. Кой нападал? Не, този плаща. Аз... Бате, този плаща! Да. Бата, аз съм сигурен, че този си плаща. Няма как всеки път да е прав. Откакто аз съм аз. Защо е така зелен, не знам. Поне не съм на последно място. Поне. Не, това е невъзможно. Бате, това е невъзможно. Тя как го правят, ми кажи? Айде, кажи. Това ми кажи. Диди. Това вече ми хареса. Аз преди съм го изкачвал къде... Аз пак ще си остана с това, бе. Нещо стана... Так... Човек, слезнах от мапа! Слезнах от мапа! Бати тъпотията. Няма да коментирам. Гледай, бе! Бате, аз няма да коментирам. Няма да коментирам тази тъпотия, бе. Ще останал съм до две. Окей, добре, така си става.
Окей. Но... Аз няма да коментирам каква го поставям. Няма да коментирам. Няма да дам куда това. Така. Сега. Добре, това вече е супер. Аз за къде отидох, бе? Да, бате, да. Естествено. Да, ще видите внимание. Да, бе. Пето ми... Аз това съм го очаквал. Аз това не съм го очаквал. Хора, това читнах ли го, не знам. Айде бе. Бате, няма да коментирам него. Супер. 50. Опа. Гледаш. Бате, или това е твърде добър, или не знам. Моля те. Екзорцизъм, бате. Бате! Няма на коменти. Мисля, че така. Бъгна ми! Леле, ще щупа нещо. Леле, как ще щупа нещо. Леле, бате. Няма да коментирам. Това е най-големата глупост и тъпотия на света. Аз си казвам. На кое място съм поне? Да, няма да коментирам. Разбира се. Разбира се. Хора, това го очаквайте при моя лош късмет. Няма как да я се очаква. Да знаем. Екзорцизъм. Тъпотия. Всичко. Екзорцизъм. Тъпотия. Всичко. Айде. Опа. Аз не мога да коментирам. Бате, аз не мога да коментирам. Гледайте за каква ликотия става. Бате, гледайте за каква ликотия става. Леле, божичко, аз няма да коментирам. Леле. Аз няма да коментирам. Добре, мисля да играем на нещо друго. Така. О, не, бедата. Хора, съжалявам, но просто нещо ми бъгва. Сега ще играем Broken Ball. Ще се похвърляме малко, после ще поиграме още малко.
И ще трябва да ви кажам чао. Окей. Сега няма да играем на Broken Balls, защото не знам, нещо не ви се играе. И хората, пак ви напомням, че ще мога да игра с моите страхотни приятели. И някой от тези тримата ще има още един човек, който е малко по-назад при френзовете ми. Ще играе с мен в другото видео. И да, сега ще поиграем на... Чакай. Бейсбол. Айде. Екзорсизъм. Пате, нищо ми бъгна. Не. Мъртъв съм. Бъга знаки, че съм мъртъв. Познак ли, Пате, много мазе така става. Ще ви заради. Окей. Отивам там по тренировките. Аз съм с моя огнен любим меч. Така. Бате, защо ми бъгва, бе? Що ми бъгва, не знам. Разбира се, хора, аз докато се мъча да ми се оправи Roblox, може да се насладите на това. Бате, екзорсизъм. Не. Как? Какво? Какво? Не, аз не мога да коментирам. Човек, видяхте ли каква глупост стана? Така, не. Така, взимам си от тази така. Ми хора не става, явно след малко. Окей. Не. Гледайте каква го поставя, и каква липотия. Не мога да говоря, просто не мога да говоря каква тъпотия става. Това някой ден ще ми заради. Това от новия сезон, разбира се. Нов меч, окей. Това за какво е? Да, окей. Моля те, дай нещо хубаво, Не, ми нощ. Интимно аз много обичам ножовете. Бате, пръчица! На която да му я забра на някой в газа. Много. Да, пръчица ми я дайте да забра на някой в газа. Класик. Да, така.
Патеко, вижте за каква го поставя левка. Не. От мене чао.